Лъвът и мишлето по Жан Дьо Лафонтен. В една приказна слънчева поляна, пълна с цъфнали цветя и капки роса, живееше едно дребно, любопитно мишле. Толкова любопитно, че нослето му винаги се движеше като малка вихрушка, опитвайки се да надникне навсякъде. Хихи! Колко хубав ден! Цветя, тревички, семенца! Приближило се и изведнъж се катери по нещо меко и топло. О, това какво е? Като огромна пухкава топка козина е. Да видим какво има отгоре. Кой ме събуди от следобедната ми сладка дрямка? О, моля те, не ме яш! Аз съм само едно малко, безобидно мишле! Ха-ха-ха. И какво ще направи едно мишле за мен? Да ми донесеш сиренце? Или да ми изпееш песничка? Не се знае! Един ден може и аз да ти помогна! Ти? На мен? Ха, добре, дребен. Върви си! Днес съм в добро настроение. Мишлето изтича с бърза сила, а лъвът доволно се отпусна и заспа дълбоко. След няколко дни лъвът се разхождаше из гората и тогава се чу шум, рев и плясък на въже. Ох, не! Какво е това? Помощ! Помощ! Нашият горд лъв бил хванат в капан от овци. Оплел се така, че едва мърдал опашката си. Всеки звук на вятъра в листата звучал като гонг на тревога. Лъвчо! Лъвчо! Не се страхувай! Идвам! Чула го мишката в далечината. Ще ти покажа! Моите зъбки не са само за сиренце! Започнало да гризе въжетата. Не мога да повярвам. Малкото мишле ме спаси. Видя ли? Доброто винаги се връща! Дай 5 точки! И от тогава лъвът и мишлето станали най-добри приятели. А когато мишлето тичало през гората, всички животни му правили път. Защото истинското приятелство няма размер, нито граници. Гората спи си лъв голям, в тревата тишина и чар. Но хоп, по гърба му пълзи мишле, лъвът подскочи. Какво е той? Какво е той? Хоп, тралала, смях и игра, мишлето шепне: не дей ме яш сега. Лъвът се смее, съжали го той. Гората започва приятелство ново. Хей! Минали дни и ето беда, в мрежа лъвът се омота. Хоп! В тревата тича мишле: не дей тъжи, ще ти помогна сега. Хоп, тралала, смях и игра, мишлето шепне: не дей ме яш сега. Лъвът се смее, съжали го той. Гората започва приятелство ново. Хей! Хоп, тралала, смях и игра, мишлето шепне: не дей ме яш сега. Лъвът се смее, съжали го той. Гората започва приятелство ново. Хей, тралала, хоп, хей, гората пее приятелство, всичко умее да правиш добро. Това е игра, сърце голямо е най-голяма сила, сила. Хоп, тралала, ръка за ръка, лъв и мишле, чудна дружба така. В гората ехти, песен една, доброто се връща. Тралала. В
горичката зелена, сутринта е ранна. Тичало мишле весело засняло, но слепо мирисва тревичка хруп-хруп и вижда нещо голямо, о, какъв пух! Кой ми смущава съня, бе мишок? Ох, не ме яш, моля. Ау, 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 ау. Хей, не съди по размер, сърцето ми е храбро, нали разбра? Хей, добро се връща всеки ден, приятелството свети като звезда. Минали дни и чува се рере в помощ. Това е лъвът хванат и зле. В мрежа оплетен не може да мърда. Дори опашката му тъжно се кърши. Чакай, приятелю, аз ще помогна. Ти, малкото мишле, ха да видим тогава. Мишлето гризе въжетата. Шитай да ревни от щастие. Хай, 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 хей, не съди по размер, сърцето ми е храбро, нали разбра? Хей, добро се връща всеки ден, приятелството свети като звезда. В гората сега всички знаят добре, че малкото може да спаси голямото. И щом си добър, светът ще ти бе. Браво, мишле! Браво, лъвче! Лъв и мишле ръка за лапичка, приятели завинаги няма шегичка. Троп, троп, лапи, пис, пис, опашле, всеки ден е чудо, ако вярваш, приятелче.